agora съм Battle Prison и ще правя ревю на този сервер. Само да ми кажа да кажат хайто YouTube. За 0.12.1 е. Така, поздравяват. Стих ще отпадсам, както винаги. Тук няма никакъв шоп. И така, това е шоп. Спална. И тук няма нищо. Това сигурно стафа. Да, това е стафа. Продължаваме напред. Продължаваме. Ако чуете някакво като ако чуете някакви звуци, които ще е доста силно, напишете в коментарите. И тук си винаги няма нищо. Мисля, че има само спал. Има само ларпове. Да, тук са само ларповете. Видите, един ларп. Така, лагнем. Тук има gold, cobblestone, iron, диаманти, емеради. И тук можете да се оцелявате и правите различни неща. За съжаление няма минут. Целия е счупен. Значи тук шупа, ларповете, инфото и игрите. Това даже не е. Това с цветно и да. Стеша пак не се вижда много. Игрите пише. Пише Games, пък тук е стафа. Това е много тъпо. Онера, кода, адлина, мото и билдера. Тук даже няма нищо. Ето това целия спам. Тук мата е спамфото. Ето това е спам. Тук иска правя ревизия, не знам, айде. Поне да има нещо. И дохода, това ще е за клипа. Дано ви е харесал. Абонирайте се, харесайте клипа, коментирайте и